Ето я пак издържливост на скотч база. Погледнете колко са израснали ногтите и няма никакви отлепвания. Просто наистина се държи чудесно. Скотч база на Crystal Professional. Чудесен продукт, който можете да използвате като подложка преди всички други видове, преди цветни бази, преди гелове, преди акригелове. Наистина тя се задържа чудесно върху ногтите и просто помага материала да се държи много добре. Слагам я в тънък слой, и просто да, тя си върши чудесна работа. Погледнете, никакви отлепвания. И също съм правила и укрепване с млечен гел на Crystal Professional. След това избутваме кутикулата и подготвям нокъчета, както обикновено. Слагам дехидратор, праймер и ето отново слагаме база скотч като подложка. И сега можете да видите какъв слой всъщност слагам. Просто поставим един тънък слой на нокъчето, колкото е възможно, така да обира с четката. Това е. Не прекалявам да е супер тънък, нито прекалявам да е твърде много, просто нормален слой. И след това ще използвам течен акригел на Crystal Professional, който е 15 мл в бурканче, затова използвам просто допълнителната си четка, която имам. Минавам цялото нокъче, така да кажа, правя мокър пот и след това вече слагам капчица, която сама се разпределя върху нокъчето, направо много лесен за работа. Ако вие искате да работите бързо, тогава течен акригел за укрепване на дълги ногти е за вас. Вижте, просто той сам се разпределя наистина много бързо и лесно. И хубаво на тези течни акригелове, че те точно така лесно се разпределят, но имат свойствата на акригелове, така че са здрави и издръжливи. Ето го и крайният резултат, на нас много ни хареса. Лентичката направих с гел лак на Очо. А всичките продукти са от маникюрна работилница или manicureshop.bg.